листопад, да призовем гражданите да припомня отново правилата за изхвърляне на растителните отпадъци. Заповядайте, инженерен Делчев. Здравейте, намираме се вече в сезон късна есен, началото на зимата. Все още листата обаче не са изцяло отпаднали, листопада е много сериозен. Има даже случаи, до обяд всичко сме оправили улиците и на обяд като духни, както вчера стана към 13 часа един по-силен вятър и се ядосват всички работнички, дворници, всички служители, че все едно нищо не сме работили, 10 минути при това беше чисто, както беше вчера на Паисий примерно. Опитваме се повече машини да вкараме, разполагаме с 3 мотометачни машини, една по-малка двукубикова, която работи основно в централната градска част и в парковете Роден кът, Боровоко, Юкия и в централната градска част към прилежащите общински паркинги. Двете други мотометачни машини са 6 кубикови и в различни части на града работят, всяка си има район. Сутринта рано излизат, там където според автомобилите, където се намират сутрин, гледаме да минем централна градска част, около втора гимназия, около първа гимназия, Данаджиев, след обед вече в жилищните квартали, там където колите са се изнесли вече, работници и служители са отишли на работа и е малко по-свободно. Но има на доста улици, където не може да влезе техника, налага се всичко да се извършва на ръка. Както примерно тук виждате, сега в момента са по-малко колите, но често пъти са кола до кола и се налага на ръка. Също в горната част на булевард Цюрен, след болницата нататък към бензиностанция Йоана, да кажа. Там са много коли и се налага на ръка да се бръкне, да се извадят, да се направят камарки от листа и минава сметосъбирачката да ги събере. Срещаме неразбиране сред хората, свирят клаксони, хората изнервени, бързат за работа или не знам за къде, всеки по своите си задачи. Проявява се едно неразбиране към хората, ние не сме излезли за наше удоволствие, нали? Излезли сме да вършим и да си изпълняваме обществените задължения. Тези хора с нищо не са виновни, че създават затруднения на шофьорите, на автомобилите. Нека да проявяват гражданите разбиране. Също, освен двете сметосъбиращи автомобила, също и с камиончета минаваме, там където не може да влезе мотометачната машина и където се затруднява движението. Има предвид по-тесни улици, като Република, като Раковска, където постоянно от едната страна има спрели автомобили. Няма как да стане и там с мотометачна машина и там набързо, като се направят камарите, гледаме с едно самосвалче, работници и жени, метачки също помагат, така че е възможно най-бързо да приберем камарите, да се излезе от положение и да отпушим движението. Но пак казвам, нека гражданите да проявят разбиране и да не си го изкарват на нашите работници, те с нищо не са виновни. По принцип е задължение на живущите да си метат тротуарите и да си правят камарки. Ние минаваме, ги вземаме, но и там има неразбиране. Минаваме и правиме камари, но нека там, където си метат хората, физически и юридически лица, да не смесват листа с клони, понеже клоните затрудняват засмукването от маркуча, задръства се маркуча. Също отиват и на различни места. Листата отиват за смесва с дробени растителни отпадъци, отиват за направа на компост, докато растителните докато клоните отиват за раздробяване с дробилна машина долу на компостиращата площадка. Нека да ги поставят по възможно до контейнерите или като се направят камарка близо до бордюра на тротуара, така че да може да се взема от мотометачната машина. Това да ви кажа. Благодаря ви за вниманието. Ако има въпроси.